Нали помня? Добър ден на всички, честит празник. Днес е професионален празник на богословите. Няма да кажа и на клириците, защото не съм клирик. Да, чудесно. Тоест на фарисеите празника. Казвам на богословите с чиста съвест, защото аз съм такъв. И както казва бат Бойко, няма гледай какво върша, а гледай какво говоря. Така че ние богословите на приказки ги докарваме на действия невинаги. А като че ли не е по-лесно да говорим за нещо, отколкото да го извършим. А пък на това нещо е наблягал и Исус Христос, и неговите апостоли, че трябва да се стремим да вършим добро, а не само да говорим. Да не бъдем като въросаните гробници, за които той говори в една от последните си вече прощални беседи с народа, където се обръща към митарите, към фарисеите и книжниците. В днешната проповед, с които са присъствали, сигурно са чули тълкуването на днешното Евангелие. Известен е текстът, много пъти е ставало дума за него, още повече пък сте го слушали като притча, казана от Исус Христос. Както знаете, притчите са разкази, измислени разкази, но за разлика от баснята като литературен вид, за разлика от баснята, отношенията в притчата са осъществими, могат да се осъществят. Може да има един човек смирен и един човек горд и самозабравил се. Може да има един богаташ, който да пирува, и да има друг, който да умира от глад и да не му разрешава дори от устата си, от трапезата на богаташа да се нахрани. Или пък както е другата неделя, неделя на блудния син, може да има и се случва с много семейства да има синове, пък и дъщери, които напускат дома си, търсят си само правата, въобще не мислят, че имат задължения, но някои от тях се осъзнава, за съжаление не всички. Не всичко обикновено, така старите хора казваме, ще види, той ще му чука живота, ще му дойде акъла. Но на някой път не им идва акъла, то и аз съм от тия, дето вече на 80 години станах и акъла ми не идва. Между другото, имаше реална възможност днес да нямаме беседа, защото според решението на Светия Синод се проведе избор в Сливенска митрополия на 18-ти миналата неделя, на 18 февруари, и 42 души избиратели, половината от тях, т.е. 21, защото те са 7 духовни околи и 7 подразделения на епархията, териториални, по трима миряни и трима клирици от всяка една духовна околия, т.е. по 6 души от духовна околия, общо 42 души се събраха. Дядо Ян е управляващ все още тази епархия, варненският митрополит, който провеждаше избора, и всичко мина спокойно, успешно. Бяха избрани двама души. Единият викарият на Сливенска епархия, човек би казал, естествено, той години наред е там, той поне 20 години беше монах, нали, в тази, повече от 20, над 20 години беше монах, а пък не мога да ви кажа точно колко беше викария, но 10 години във всички случаи беше и викарият епископ, познаваха го хората. Оценили се качествата му и гласуваха за него. На първи тур при гласуването можеше на първи тур да бъдат избрани двамата души, както е по устав. Т.е. избират епархийските избиратели. В
да вметна това, понеже епархиите са различни по големина, съответно имат и различен брой такива духовни околии, съответно е различен броя на избирателите, естествено, че винаги кратен на 6, защото примерно, ако има 5 епархи, 5 околии, ще има 30 избиратели. Ако са 6, 36, тук са 7, съответно 42 и така нататък. Има една епархия с 9, да речем, духовни околи. Тъй, така че от тези този списък, който Светия Синод беше изготвил, мисля, че беше на 22 януари, при свое заседание и го прати в епархията, или го връчи всъщност на митрополита, който сега управлява и Сливенска епархия, варненският митрополит Иван. В този списък от 16-те епископи на Българската църква, както е уставът, от епископ се избира, докато в другите църкви или в други църкви, не във всички, всяка една църква си урежда със свой устав правилата, в други църкви избират от архимандрит. От архимандрит, т.е. презвитерска степен. Но, понеже при монаси, знаете, че епископите винаги са неженени, а пък съответно презвитерите, свещениците в монашеството са иеромонах, първата степен, обикновената, и с нещо, или пък е галеник на владиката, го прави архимандрит. Защото и сега наскоро направиха едно архимандритче на 20 няколко години. Така, макар че на тия години преди това пък Пловдивския митрополит направи епископ, пак, макар че устава си казва ясно, че трябва да бъде на 30 години, просто не го спазват това нещо, защото в крайна сметка владиците живеят с чувството, че са над устава на Българската православна църква. И това го казвам най-отговорно. Най-отговорно го казвам, че една голяма част от владиците, да не кажа повечето, защото така се го каза вчера, с нощи, по-скоро повечето от владиците смятат, че са над устава, над каноните, над правилата на църквата, защото нали, те от тях е хляба, от тях е и ножа. И така, според устава трябва да се изберат на този избор в епархията от тези избиратели, в случая 42-ма, трябва да се гласува за по двама души от списъка с 10 души, които бяха нали, решени да бъдат включени от Светия Синод. Шестима души не бяха включени в този списък, а пък ден преди това бяха дори 17 епископите, но междувременно почина епископ Павел. Бог да го прости и него. И така, дадоха списък с 10 души, които Светия Синод е сметнал, че са достойни да бъдат сливенски митрополит. Всеки един от тях е достоен да бъде сливенски митрополит. Затова е включен вътре. Не беше включен, да речем, всеизвестният Дедо Боре, бившия бачковски игумен. Той не беше включен и други не бяха включени, или да не ги споменавам сега, по, както има един такъв израз, зазорни причини. Тоест, причини по, от нравствен характер общо взето. И тъй, от тези 10 души хората гласуваха на първи тур, 26 гласа получи дядо Еротей, е викарен епископ на тази епархия до смъртта на митрополита, защото след смъртта на митрополита той беше освободен с назначаването на дядо Йоан за управляващ. Така, той получи 26 гласа, достатъчно. Трябваше да има 50 гласа плюс 1 или да има поне 22 гласа. Така, на втория тур, проведе се втори тур от останалите 9 души, за да се види кой ще надмине тази граница от 22 гласа. И тази граница е мина само с 22 гласа, но все пак достатъчно. Епископ с титлата Константийски Михаил. Той е викарий на Ловченския митрополит. Беше монах в игумен, може би още се води игумен, на Чекотинския манастир, който е Ботевградско, така да се каже. Ботевградско е. На север от Ботевград се намира.
но той преди две години някъде беше ръкоположен за епископ и викарий на Ловченския митрополит, да му помага в работата. Така, тези двамата души бяха избрани. Съответно беше направен протоколът и беше изпратен в Светия Синод. И Светия Синод се събра с нощи, вчера следобед, в 4 часа всъщност, за да прегледа протокола, да одобри направения избор, да види ако да установи има ли грешки, няма ли грешки, всичко наред ли е. И да съответно днес сутринта, след света литургия в синодалния практис, както се прави от десетилетия, поне аз както ги следя нещата, от тия двама Светия Синод с писмено написване на ръка на бюлетина да гласуват за един. Естествено, гласовете се разделят ту за един, ту за другия, но той, който получи повече гласове, той ще бъде сливенски митрополит. Така, обаче, и това се очакваше. Затова, ако днес се беше провел този избор в Светия Синод, аз ще да бъда там в качеството си на самозван църковен журналист, защото сътруднича на един сайт Двери на православието от 2005, когато той беше създаден. И тъй като двете редакторки в момента са в чужбина, да, и нямаше кой да отиде, мен ме помолиха и аз с удоволствие казах, че ще отида, за да отразим този избор. Но изборът днес не се състоя, защото вчера Светия Синод суспендира своя устав. Суспендира устава на Българската православна църква. Най-отговорно го казвам. Те плюха в... Тоест, отмениха го. Отменила е. Суспендиране е отмена. Отмениха го. Спряха, го да, спряха му действието на устава. Всички бяха изненадени. Просто Светия Синод и по-скоро 8 души от тях. И това са Търновски, Григорий, няма да ги кажа по стържество, но по-скоро по географски така, територии, Плевенски, Игнатий, Йоан Варненски, Русенски, Наум, Старозагорски, Киприян, Европейски, Антоний, Пловдивски, разбира се, Николай и Врачански, Григорий, ако станаха 8. Дано да не пропускам някой, но това са горе-долу. Както знаете, патриарха е болен, той е вече четвъртия месец в болница. Не е ясно какво е състоянието, защото няма информация, никой не казва отговорна информация за състоянието на негово святейшество. Всички му желаем и се молим да оздравее и да се възстанови. Но, както върват нещата, малко са надеждите. Вие знаете... Всеки един е преживял това със свои близки, да. Когато е болен, идва един момент, когато се примирявате със смъртта, че той е наш човек, баща, майка, брат, сестра и така, няма да го бъде. Не искам да кажа такова нещо за негово святейшество, дядо Неофит, но нещата не изглеждат добре. Така или иначе, него го няма. Председателства синода Търновския митрополит Григорий, който има такова писмо, такава заповед от патриарха още от 14 ноември миналата година, и която заповед всъщност не се простира чак до днес, обаче под разбиране продължават него да го използват като председател на Светия Синод. За Григорий Търновски, да, Великотърновски митрополит Григорий, който е от най- старите по избор от митрополитите, които са в България. Защото най-старият сега е митрополит Йосиф на САЩ, Канада и Австралия, който беше избран или 80 или 81, може би, някъде там, 81, 82, нещо, в момента не се сещам за годината, но така или иначе, той, понеже е в Щатите и не може да дойде. Той е човек вече и на възраст 81 години. И затова на практика най-старшият е Григорий, но не по старшинство. Това председателстване е всъщност на кого председателят на синода, патриархът, ще възложи.
а той явно през ноември все още е бил в състояние да му възложи, бил е адекватен, могъл е да се подпише и така нататък, защото след това знаете всички, че той изпадна в кома, съобщенията, аз дори казвам, че няма съобщение за неговото здраве, защото казваха, той е в стабилно състояние, той се подобрява и следващата седмица казаха, че е излязъл от кома. Значи в кома, когато е човек, не знам дали има подобряване и влушаване, но така или иначе, или излизаш от кома, или си свършваш с комата. Да, мисъл... Патриарха ли? Да. Патриархът е 45-та година. Да. Да, значи 78 годишен е. 78 навърши на 15 октомври. Значи той е по-млад от мене, така че мога да кажа, че е млад човек. Но както и да е, болестта не пита. Нали? Тъй, че тези хора, понеже не харесаха избора на двамата епископи, който стана напълно законно. Напълно законно. Няма никакво нарушение в провеждането на избора. Но са се сетили, че не им харесва избраният, и двамата избрани всъщност не им харесват, защото ако не им харесва Иеротей, който има повече гласове и е от епархията, той не е родом от там, но така или иначе е тамошен клирик вече над 20 години, може би 25, не знам, като не им харесва него, той да гласуват за другия, за епископ Мехил. Но явно това своеобразно мнозинство, много прилича на парламентарното мнозинство у нас сега, изведнъж решава, че и двамата не ги устройват и ще касират избора, ще обявят избора за невалиден. За съжаление, там се присъедини и митрополит Йоан, който проведе избора и който сам заяви, че няма нарушение в този избор. Но той е... И, както някои казват, е бил обработен от митрополит, защото он е, който управлява Българската православна църква в последните години, безспорно това е митрополит. Амбициозен човек. Това е горе-долу като, нали, имаме си правителство, имаме си партия, от която е правителството, обаче някой друг там дава акалите и прави заявленията и така нататък в парламента. Да не споменавам имена. Знаете ги всички. Или знаете го всички. Пък той видим. Добре. Така, мисълта ми е, че на митрополит не се хареса това, защото той беше подготвил избора на неговият викарен епископ. Един от двамата. Така. И той убеди всички останали да гласуват нещо, което е уникално. Както се е пошегувал архимандрит Никанор във Фейсбук, той е постоянното присъствие във Фейсбук, за хубаво или за лошо, казва, спорът дали българската, дали православната църква, като цяло не нашата, въобще православната църква в света, е съборна или вселенска. От символа на вярата, знаете там. Аз смятам, че трябва да се казва вселенска на български и така се го казвам. Вие всички тук го казвате съборна, да сте живи и здрави. Не ви обвинявам, просто смятам, че не е правилен този термин на български. Така казва отец Никанор, написал. Спорът дали православната църква или дали църквата е съборна или вселенска, се реши. Тя е синодална. За какво става дума? Да го казвам вече. Когато ви казвам, че Светия Синод в това срамно мнозинство, ще го нарека, съвсем отговорно Соне записва, тия неща ще се видят, ще ги видят и тия, които споменавам поименно, да са живи и здрави. Нали? Не за пръв път казвам истината, нито пък се страхувам от нещо, който не съм го не съм го завършил още с нощи, че нямах настроение за такова нещо, който заглавих, имах. Така, имах една мечта. Това е известната фраза на американския пастор Мартин Лутер Кинг. Известен борец за правата на човека и така нататък, който беше убит през 68-ма година. И аз това го помня, 68-ма година.
тогава бях студент, така в Америката. Той имаше една такава крилата фраза, една реч беше държал, тя беше сравнително не много дълга, някъде 15-16 минути. Имам така, имам една мечта. Да. И аз имах мечта, нали, че нещата ще се оправят в българската църква. Но сега виждам, че нещата вместо да се оправят, зазляват, стават все по-лоши. Защото не може от 11 присъстващи митрополити, само трима, Серафим Неврокопски, Даниил Видински и Гавриил Ловчански, да гласуват против това безумие, а всички останали да подкрепят безумието. Защото синодът решава, че касира избора, не го признава резултата и не продължават, макар че няма основание. Ама някой бил казал, и той един стана дума за него, саморазпопил се свещеник от Сливен, казал, че били върнати някакви имоти, пък тия имоти изчезнали и така нататък, все едно, че игумена ги е глътнал. А с имотите игумен на манастира не се разпорежда. Разпорежда се, става дума за придобиване и за продаване и отдаване, така, и отдаване се епархийския съвет. Митрополита и епархийския съвет. Но когато кажат, че сестра ти е еди каква си, иди доказвай, че нямаш сестра. Точно същия случай се случи. И сега, защото някои от тези гласувалите с нечиста съвест митрополити се опитват да измият съвестта си, като казват, ама той давал имоти на бизнесмени. Най-лесно да го кажеш. Дават имоти на бизнесмени. Ами, е документ. Да. Няма такива данни. Няма такива данни. После, както написа един много добър известен юрист и добър църковник, господин Иван Минев, нали вие, митрополитите, избрахте тези души, 10 души, като достойни да бъде, всеки един от тях достоен да бъде сливенски митрополит. Как сега изведнъж решихте, че Иеротей, понеже той излезе напред и би трябвало за него да гласувате, че той не е достоен? И какво решава синода, че това гласуване от хората в епархията, ето това е всъщност пунктът. Това е точката, която или капката, която преля чашата. Понеже уставът предвижда, вече няколко пъти го казвам, избор, процедурата предвижда избор в епархията от клира и на имиряните на епархията, с свои представители, разбира се, това са избирателите, но те са избрани съответно от енориите и така нататък. И след това изборът идва в Светия Синод, където те избират от двамата, съвсем редуциран този списък на кандидатите. Избират все пак, те имат последната дума. Но тук е въпросът, че от една страна и двамата им влизат в сметките и най-важното, оня когото желая да направи сливенски митрополит, го няма в тая двойка. Но го казвам, нали, с чиста съвест, това нещо. Надявам се, че няма да ме застрелят като Мартин Лутер Кинг, нали? Но така или иначе, достатъчно са ме плюли през този живот. Една плюнка повече няма да ми навреди кой знае колко. Какво решава синода? Че повече няма да се правят избори в Българската православна църква на място, защото, видите ли, миряните и клириците, т.е. свещеници по епархии и така нататък, по енориите, няма те да гласуват, а митрополита да се избира само от Светия Синод. Само от Светия Синод. И дори са имали подготвен текст и подготвена наредба, така наречените наредби, която се е гласували вчера, което е нещо като поправка в Конституцията, поправка в Устава. Да. И това нещо вчера са го гласували и въз основа на него сега се очаква, прекъсва се процедурата, което е противозаконно и би трябвало, нали, да се атакува такова нещо в административния съд,
Обаче владиците веднага ще кажат, а държавата не може. Това не е държавата, това е правната институция, административният съд. Винаги когато има някакво административно нарушение, а тук явно има административно нарушение, да се ангажират с това. Тъй, че през март месец ще се събере Светия Синод, вероятно тия 10, ако щат да го редуцират, списъка да го увеличат, но те ще се изберат той, който им каже митрополит. Ето това става. Тоест, патриархът никой за нищо не го смята, нито се допитват до него, надявам се, че е адекватен, нали, все пак, поне да отидат да му кажат вашето нещо, така и така са нещата. Вие сте тук първият сред нас, най-старшият по възраст, след дядо Йосиф, американския, да речем, той по година най-старши, нали, от уважение, вие какво ще... Не, просто се взимат решение и си променят устава. И вече занапред, защото занапред така ще бъдат избирани явно и следващите митрополити, защото не им е изгодно. И казват, че това било правилното, че това не знам какво, кой какво казал през средновековието и така нататък. Разбира се, всяка една система може да бъде опорочена, но това зависи от нас и от нашето отношение. И че във всички, почти всички църкви, някои дори твърдят, във всички църкви се избира само от синода. Се избира и че от митрополитите се избират митрополит. И това било най-чистото, най-ясното и справедливото и така нататък. Това не е вярно, защото има хора, които желаят да се присъединят, но са далеч. Така, търсят. Все по тия въпроси знам, че ме търсят днес. Та мисълта ми е, че в Кипърската църква, дори по-демократичен от нашия избор, а от кога влиза този елемент наистина, миряните да се казват думата, то е ясно. От преди 150 години, по време на национално-освободителното движение в България, когато всъщност чурбаджиите и някои по-будни свещеници и владици от български род, обаче към Царегатската патриаршия, защото още сме към Царегатската патриаршия и не сме се отделили самоволно през 1860 година, след това пък и вече чрез султанския ферман през 1870 година, окончателно се обособяваме като българска екзархия, като отделна църква. Така че и тогава имало български владици, които обаче са радеели за самостойна българска църква, и тогава се събира църковно-народен събор. Представители на народа, естествено учените хора и богаташите, разбира се, заможни хора, някои от тях с работа, както сега се казва бизнес, аз вече не знам коя е българската дума за бизнес. Имали са, бизнесът им е бил в Константинопол, в Истанбул. Такива хора са участвали в този църковно-народен събор, други са дошли, разбира се, от епархиите, защото някои от тия хора, естествено, кои си представляват епархията, откъдето идват. От тогава влиза мирски елемент, както и участието на свещениците. На свещениците да участват и да се казват думата при избора на владика, а не само владиците. Защото изборът, да ви кажа, моето наблюдение, когато митрополит се избира само от митрополитите на една църква, това е случаят в Гърция. В Гърция отидох в 72 година, вече 52 години им знам и кътните зъби на гърците. Какво става? Имат сега 80 митрополита, освобождава се една епархия. Там могат да избират и от архимандрит. Понеже имат малко епископи, такива без епархия, като при нас, от архимандрит обикновено избират. Но се избира обикновено той човек, зад който застане архиепископът, главата на църквата и неговата група. Като се смени архиепископа, дойде друг архиепископ, пък ще избират хора от неговата клика и от неговите хора. Така че горе-долу навсякъде се изопачава системата, просто когато гледаме да се подсигурим със свои хора, а не гледаме онова, което е полезно за църквата.
Аз не искам да кажа, че епископ Иротей е най-достойният от тия 10 души. Аз не го казвам това. Но това са го казали на практика избирателите. Те го познават, този човек, с него са работили, пак казвам, но поне 15 години. Не само игумен на Поморийския манастир, но и като викарен епископ. Познават го и са го избрали. А какво пречи да им се удовлетвори изборът и да се потвърди от Светия Синод? Но, нали, трябва да влезе еди кой си. На всичко отгоре. Обажда ми се онзи ден един от богатите българи по Черноморието. Няма да му кажа името, защото тези неща ще излядат в... И ми казва, че са звънели някои от негласуваните епископи да му кажат, че звънят от името на... и да му кажат, че изборът ще бъде два дена преди вчерашното съдене. Че изборът ще бъде касиран. И че ще трябва да бъде избран еди кой си. Да бъдат подготвени тия заможни хора. Защото на тях ще се разчита след това. Нали? Те са дойните кравички на уния, които умеят да работят с бизнеса. Златният телец си там играе. Моля? За съжаление. Това, което стана с тази промяна и то от правна гледна точка, не знам тук има ли юристи между вас, когато една процедура не е завършена, не можеш да промениш, не се разрешава промяна на правилата, по които се провеждат процедурите. Тоест, не знам, просто не е ясно. Би трябвало по старата процедура. Хубаво, намерили сте основателни причини, обаче те основателни ли са? Защо касирате избора на двамата епископи? Кои са причините? За това, че някой казал, че епископ или този Силвестър Янакиев бил казал, че той бил злоупотребил с имоти на Поморийския манастир. Първо, пак повтарям, там епархийския съвет ги решава тия неща. Той взима отношение. Ако има някакво нарушение до сега, къде бяхте вие да го санкционирате като Свети Синод и така нататък? А изведнъж се сетихте просто с една клевета и да обявите, че той е неподходящ. Или и пошле друго хубаво, като Иротей е неподходящ, изберете Михаил. Имате двама души. Двама души имате. Хубаво, един не го харесвате по една или друга причина. Изберете друге, но не. Въпросът е ние да сложим оня човек, който е човек на нашия човек. Защото, както беше по времето на социализма, човекът е човек, когато е човек на някой наш човек. Вижте, един абсурден такъв каламбур, словесен от това време, как всъщност е вечно валиден. Вечно валиден, когато ние не сме си на мястото и когато всички тия приказки за свещеност, за спазване на правилата, на устава, каноните, като кажат каноните, мет им капе от устата на някои хора. А пък всъщност един от викариите на митрополит беше избран, както споменах преди малко, на 27 години. Нарушение на устава от всякъде и на каноните. А той няма жизнен опит. Бе. Да. 27 години. Това разбира се. Светия Синод постоянно потъпква устава на българската църква с различни свои решения. Абсурдни решения. Но няма кой да ги спре, защото са се самозабравили. А защо тези хора, всички ли са толкова така единодушни? Нашия народ има една приказка, което не става с пари, става с много пари. Тоест, купуват се съвести. С обещания, с пари, с коли и така нататък. Великотърновският митрополит, мисля, че до ден днешен кара, която е била подарена, обаче вече стар модел, нали, на Пловдивския митрополит. Той му е дали преди доста години вече. 5-6 години, може да не знам колко. Беше снимана пред митрополията и тя си стои там тая. Едно ауди. Старо. Така, еди кой си беше сложен или беше избран, да речем, под натиска на този или на онзи. Казва се, споменава се, нали, че
при избора сега в Сливен имало натиск от страна на външни хора. Ние, които сме повечко живели, знаем как беше избран Пловдивски митрополит. Знаем как бяха избрани този или онзи от митрополитите. Няма що сега да ги разчерпваме един по един. Как определени партии, и то особено партията с голяма буква, нали, уреди избора в Пловдив, да речем, или пък как други хора чрез богати и влиятелни личности успяха да се доберат до митрополитството си и у нас и в чужбина. И сега всичко това да се използва като някакъв повод, че видите ли, изборът в Сливен бил опорочен по някакъв начин. Няма свидетелство наистина, ако имаше, те ще да ги кажат, че някой се е намесвал и е манипулирал избора. Професоре, да. Въпрос е какво можем да направим? Защото вече е ясно това, което го казахте. Това, че го под сурдинка се знае, че още от навремето с избиране. Всичко това нещо от години е ясно. Такива като мен, дет прогледнаха последната година, нали, но това нещо трябва да стане достояние на обществеността, защото ние се пресмиваме едва ли не, че Навалния за три, пресмиваме се за Мартин Лутър Кинг, пресмиваме се за това, че никой не се дига. А ние, нали, уж сме свободни. Не стигне ли до площадите? До мен нямаше не стигна. Не бъдя че ще стигне. Тук има такава цензура. Особено битове новата телевизия. Това ще не да бъдеш убеден, че ще стигне. Идеята е, може ли да се организира, кога да се организира, да се излезе на площада и когато се вдигне, привлече се вниманието, тия въпроси в кратко или на плакати да бъдат изведени и да се зададат. Точно така. Защото иначе ние приличаме като Ганкиното кафене от преди освобождението. Така си. Прав си. Това ще бъде във веки веков. Но няма да бъде във веки веков. Първият етап така и не, че хората да бъдат информирани за какво става дума. Е, за това говоря. Хората трябва да бъдат информирани, че става дума за брутално нарушение на всякакви правила и на моралните правила, но и на устава на Българската православна църква. То е ясно. Митрополитът се стреми да си постави навсякъде свои митрополити, та утре, когато ще се избира патриарх, да изберат него. Защото там митрополитите първо съставят тричленката, от която ще изберат бъдещия патриарх, та да влезе в, той да влезе в тричленката. Това е ясно. Зато и е важно да има и сливенски митрополит. Защото сега Йоан или Наум гласували за идеята, утре пък могат да се отметнат. Докато уния като Силистренският Яков или сега ако сложи в Сливен свой човек, нали, като Старозагорски Киприян, като Антони Европейски, които са явно, всички го знаем, че са хора поставени за митрополити от с намесата на неговата дълга ръка, явно, че тези хора ще подкрепят митрополити. И за това се борят те. Това е цялата истина. За голямо съжаление, аз много съжалявам, че тези неща трябва да се кажат, защото всеки може да каже, ама що ви говориш, съблазняваш хората, те си живеят в един свой свят и така нататък. Да, те си живеят в един свой свят. Въпросът е да живеем ли в заблуда или да знаем истината. Кое е по-важно? Е, ние от 9 започнахме с тебе приказката за истината, нали така? Така е, без да знаем каква ще бъде темата. Че ако искаш да те намразят, кажи истината. Ама ние кога живеем? Не, ти не си дошъл да те обичат, бе. Ама ето за това го... И плюсовете обичат. Професора има шанса да е пенсионер и да няма амбиции. Ти представи си друг, кой може да го каже, всеки ще го обвинят в амбиции. Той е единствения, който от възрастта си може да каже, защото не гони нищо. Така е.
Кой друг ще излезе да го каже това нещо? Сега аз ако го кажа, че присъствах на такова нещо и се пазарих за един църковен имот, който получаваше и патриаршата и тука, и наредиха и го взеха. И той ми затапи устата въпросен, може би олигарх, с въпроса ти, откъде знаеш, че аз не съм построил църквата, тука дигаш нервите на дядо еди кой си. И той накрая излезна от равновесие и вика, повече няма ме занимават от правителство, от всякъде ми звънат. И го взеха. Защото рахата на владиката е по-важен от имота. Аз не го съдя, както казвате вие, само казвам факти. И не казвам, че съм прав, но това са фактите. Това са фактите. И ако ние не излезем да ги кажем за тогава какво правим в храма? Изобщо какво правим тук? И тогава жена ми ще излезе, че е права. Дет най-много ме атакува. Излизайки от някакви секти там, де какво се различавате вие? Даме. Не, Коце, виж, ти си прав, но трябва да насрочим при Мета Терзиев дата и час, в който ще направим демонстрация. Ви сега, от децата си, че идвам на църква. Протест пред синода. Да ме питат какво правят тук. Да ги подкрепим, тя не, синода пред синода е шутки. Ама въпрос е... Ние за нашата душа, ами за другите... Ние говорим за нашите деца. Видяхме тракторите, какво направим. Има и нещо друго, че тази промяна на устава сега, която прави синода направи... Тихо. Промяната на устава, която направи вчера синодът, все пак това е синодално решение. Той не е целият синод, но е синодално решение с тези гласовете на тези 8 души. На практика е промяна в устава. Уставът може да получи такава промяна, само че тя на следващото заседание на Църковна Народния събор трябва да бъде разгледана, одобрена или отхвърлена, това не се изключва, или отхвърлена, и да влезе или да не влезе в устава. Така. Сега, ако бъде отхвърлена, хипотезата е... Всичко зависи през това време, ще се дигне ли шум, да, ще има ли протести? Да. А какво правим през това време, след като по тая наредба е действано? Така, проблемът обаче е друг, че от времето на дядо Максим, вече хората го забравиха, от времето на дядо Максим не е правен дори още 4 години преди смъртта, но 2008 година не е свикван църковно-народен събор. Не е правено какво? Не е свикван църковно-народен събор. Не е свикван събор. Да. Така. Защо не го свикват църковно-народния събор? Защото им е много лесно. Тия там 10-15 души, те да командват, а да не се съберат останалите епископи, които за нищо не ги броят, така или иначе, а това са все пак едно 15-16, те са повече, епископите по число са повече от митрополитите, и са им дали епископска степен и за нищо не ги... Те са им като слуги на владетите. Тук ще отидеш да служиш, там ще отидеш да служиш и прочее, но нямаш глас. Ти не се обаждай. Така, не си право правещ. Защото си мой човек. Така. Да присъстват представители на свещенството, както е в този църковно-народен събор, и представители на миряните. Показателно беше, че на последния същия този събор от 2008 година, последния събор, то малко прилича на оная приказка от соцвремето, дето партийният секретар среща един от партийните членове и го питат, и що не беше на последно събрание на партийната организация? Той казва, и другари председател, ако знаех, че е последно, щях да дойде. Той помислил, че вече ще се разтурва компартията. Така, да, на този последен устав, който майче ще бъде последен в историята на Българската православна църква, там Църковно-народният събор беше наречен църковен събор. Т.е. да се махне от названието народен, макар че народът присъства, реално участва, обаче да е няма тая дума. Когато говорим за клерикализъм, означава стремежът на клериците да овладеят всичко. Добре, ама миряните все пак по-добре от клериците си знаем нашето място. Ние не заемаме, нито можем да заемем мястото на клериците, нито имаме такива претенции. В крайна сметка,
вие може да не сте съгласен, може да го мразите вашия свещеник, ама трябва да отидете при него на изповед и трябва от него да се причастите. Няма кой да ви причасти, нито кой да ви изповяда. По принцип, нали, хубаво. Някой може да отиде друга енория, което не е редно. Но мисълта ми е, в крайна сметка, той ви е духовният баща. Както аз с баща ми, нали, мога да се карам, Бог да го прости, нали, мога да се карам, не знам какво, но той е баща ми. Той е баща ми. Аз към него трябва да се отнасям винаги. Та мисълта ми е, че дори имат името църковно-народен, народен го махна, какъв стана църковен събор. Хубаво, тяхна воля да е. Но защо не го свикват? Защото ще, там ще могат с равен глас да се изказват и да гласуват и миряните, и свещениците. Ето това дразни самолюбието на епископата у нас. За това махате, разбира се. Да. А всичко, всичко да се премахне, за да стане една напълно клерикална църква. Добре, хубаво, аз не съм за това да стане презвитерианска църква, като при протестантите, то това е пък друго там. При протестантите презвитерианската църква означава, че те нямат епископи, само на равнище свещеници до там стигат и презвитерите те управляват, тях не се работа. Той там все някой трябва да го избере да управлява. Но това, което стана вчера, просто е наистина трагично за цялата българска църква и всички неща, които споделих, обаждаха ми се хора, писахме си и четох в интернет, във Фейсбук, наистина хората са потресени. Хората са потресени. Пак повтарям това, с което може би започнах, че на практика Светия Синод с нощи се изплюва в лицето на избирателите в Сливенска епархия, на всички свещеници и вярващи в Сливенска епархия. И защо? За да може един митрополит да наложи своя човек за епископ. Това ще стане, вероятно, във втората седмица на месец март. Или в третата, не знам там. Вече когато. И другия когато начин е да се обърнем към Сливенска епархия, да им кажем, инициирайте някакво протест и ние, не, и ние не, да отидем с вас. Кой може да им потърси сметка за това, професоре? Няма кой. На никого те не дължат обяснение. Да, защото до сега юристите на Светия Синод винаги са стремели да еманципират църквата, да я отделят от гражданското законодателство, правораздаване. Да не подлиже на гражданското правораздаване, защото видиш ли, там са граждани съдии, пък може да са невярващи, пък може да е някой от друга вяра, пък не знам какво. Не са компетентни. Така. А редно ли е това? Да, обаче има моменти, когато се вършат явни беззакония. Да. И кой трябва всъщност? Кой съди един владика? Съди го Светия Синод. И тогава защо не се създаде както едно време имало? А ние си мълчим. Няма закон, който да издържи пред манипулациите. Да. Ако ние си мълчим, това е истина. Да, така. Ако щеш къвто и закон ми дай. Въпросът, с който ви занимавам, днес има две страни. Едното е Сливенският избор, безспорно. Там, и понеже в правото обикновено се говори, когато завеждаш едно дело, се пита, имаш ли правен интерес? Имаш ли ти правен интерес? Тоест, това, че Пламен е откраднал на Лили чантата, аз не мога да заведа дело срещу Пламен. Защото съдята ще ми каже, извинявай, ти нямаш правен интерес. А, така, Лили може да заведе дело. Да. Това е така. Така. Това казвам. Ние не можем да ги подкрепим. Обаче бихме могли морално да ги подкрепим, естествено. Но те трябва съответно да си вземат някакви мерки, да влязат в контакт с владици и така нататък. Какво и как ще предприемат е тяхна работа. А другият въпрос е, че наистина се върши беззаконие в рамките на цялата църква, защото този устав е за цялата църква, включително и за тези, които са в Америка и в Австралия. И в цяла Европа, естествено, където имаме църковни общини. За всички тях се отнася този устав, който се прави на нищо, защото така на един владика. Неудобен. Така. На един владика така му харесало. Е, в Сливен има ли някакви такива, които да мислят като нас? Предполагам, че повечето хора така мислят. Професоре, така излиза по вашите думи, че Априлското въстание трябва да освободи Панагюрище, Куприще и този район на Средна гора.
То се е дигнал за цяла България. И аз затова казвам, че тук, когато си излезе, тия хора ще видят и тогава те, може би, ще вземат отношение, дори да ги е страх. Какво ще ги е страх? Да се организират всички протести. Какво ще ги е страх? Защото майка ми до ден днешен, като кажа нещо, казва, тихо, не дай да говориш много. Демек да не ме е такова. Верно ли, че му казваш тихо? Да не говоря много пред хората. Да говори. Да, да. Що му казваш? Не трябва да го казваш. Така съм възможно, защото се страхува за нея. Защото силно говори. Ние много се вълнуваме и сме възмутени от това, което става. Обаче мене ме тревожи отзвука, който ще има цялото това събитие сред обществото българи, които 95% са номинални християни. Да. Празнични християни. Да, да, то и на нас да сега кажа... това няма да ни смути вярата. А обаче сред навярващите също. Обаче другите хора, ето примерно аз сега като се превера вкъщи и ако споделя какво се е случило в синода, аз ще бъда оплюта, ще ми кажат, ето, нали, защо ходиш на църква, както коца? Така, така. Такива ли сте вие християните? Това са вашите водители. Това са хората, които ще отговарят за спасението на вашите души. Какво да правим в този случай? Аз това, което обаче добавям, е, че ако ние замълчим, да, това в момента всичко е ясно. Това, това което може го казва би... професор от години е ясно. И ми се вхвърля в очите. Въпросът е, че ние си мълчим от години. За това може би трябва като разберем кога ще бъде избора да се вдигнем и пред синода. Не, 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 сега. Това е наше право и задължение, ако питате мен. С плакати, с зурли, за да покажем, че не сме зурли, не, но... не, ние не можем да решаваме, ние можем да бием камбаната. Това можем да направим ние. И мисля, че това е наше задължение. Защо ти се направи сели вкъщи, това е срам пред обществото, за нашето става дума? Това не е само никога интерес. Целта е да се овладее църквата. Няма значение. Той да... Не е случайно какво става с тази Света София църква, бизнес църква. То ще имаме тук брутално погазване на устава. Остави другите неща. Нямаме брутално погазване, ние затова искаме да стъчкуваме. Да бе, да бе, ми те си ако някой може да разследва в един момент, може да стигне и до там. Но ние говорим на първо място. Утре кой ще стане патриарх, защото сега това е... това е подготовката. Ма това е борбата. За ама ние, ако днеска замълчим утре, тогава кой ти е виновен? И какво ще ходим се черкуваме в Гърция или в Румъния или къде? В Пловдив беше, ходиш в Пловдив и се черкуваме. Не, въпрос е, че нямаме шанс да се заяви, да се... В Пловдив на столица. Защото ти имаш тук, в този кръжец имаш някой, който да ти каже истината, ами другите хора... Ей, те го знаят. Всички го знаят. Как да не го знаят? Сега, ето тук госпожата е права до някъде. Какъв отзвук ще има? Защото 95%, както каза, сме номинални християни. Ще кажа, те го тия пак за пари става въпрос. Двама-трима, като пишат за някакви земи, то продал унието поповете. Казва се поповете, не се прави разлика между обикновен свещеник. Пак се дърпат, пак за пари. Мани ги тия. По-добре в някаква секта. 95% ми стъгли в очежето под краката. Да бе, дето имаше една реклама, един отива пред попа и му чука на прозореца. Дедо попа, постиш ли, постиш ли? Когато има постия, дедо попа яде некъв салам. И салам века, маза. Да, постиш ли? И подигравка ще стара. Вижте хора, аз много пъти давам примера с април оборище, когато се обявява. Миг преди да бъде обявено, да тръгнат след Бенковски, те са на път да се разтурят, защото нормално учените глави казват, ама вие ако ви дадем цялата власт на професора да, примерно, да ни воли изявява, утре ние станем негови роби. И той казва, добре, но аз ще тръгна другаде да правя въстание. Демек, ако ние не излеземе, не подкрепиме, ние тогава трябва да си мълчиме като риби. Не, да ние сме съгласни, ама другите.
Не сме окей. Аз това казах, че той за това е направил тази хвърковата чета да обикаля, за да дигне хората, защото всеки е чакал другите. Напротив, ние имаме, ти го гледаш Бенковски, като Бенковски на нашето време е професор, защото той е единствения в един спор, който като го попита, ще каже, че няма мотив. Той е единствения, който няма мотив. Къде знаеш? Да. За милионер и за масон. Значи масонството, така иначе, айде, една приказка, голяма работа. Обаче за милионерството ме е яд, че не знам къде са милиони. Така. Господин Иван Минев, адвокат, бил е и подякон на Екзер Стефан, който е бил до 48 година. Тук в София. 48 година самия Светия Синод му взима оставката, предава го на другарите и го заточват в село Баня, Карловско, където живее 9 години, мисля, в заточение. Не са му давали да излиза от къщата и на църква да ходи. Под домашен арест в вила, в човек ще каже, вила. Вила, колива, като си под домашен арест. Не са му давали на църква да отиде. Екзархът, главата на българската църква. Та този отец, господин Иван Минев, адвокат, участник в събора, в съборите, църковните събори, докато ги имаше и така нататък. Пише, Светия Синод наруши закона. Ще смятам за грях, ако пропусна и замълча. С нощи в късните часове синодалния сайт публикува две решения на Светия Синод от извънредното заседание, проведено 24-ти. С първото решение Синодът касира без мотиви проведения епархийски събор на 18 февруари за избор на Сливенски митрополит, а второто решение оповести, че Светия Синод е разгледал писмено предложение, еди кой си входящ номер, така, където са подписани там тия 8-те, същите. Просто една и съща група натопили се ги навсякъде, защото това е системата, знаете, в такива случаи. Да няма никой чист. После някой да не се измъкне. Да. Всички са натопени еднакви, всички до гушата. Не един само до гърдите, всички трябва да са до гушата в кълта. Да не казвам другата дума, по-точната. Така. Наредба приеха относно избирането на епархийски митрополити в бъдеще и е приел текст за синодална наредба и така нататък. Синодалната наредба урежда избирането на епархийски митрополити. Гласувалите митрополити на това решение зачеркват изцяло противоуставно и в нарушение на закона, глава 7, раздел 2 и глава 8 от устава на БПЦ, където така, трябва да се признае отговорното и законосъобразно поведение на Ловчански Гавриил, Неврокопски Серафим и Видински Даниил, които се са съобразили с устава на БПЦ и не са приели това закононарушение. Трябва да се припомни на гласувалите 8 митрополита, че уставът на БПЦ е прият от 6-я църковно-народен събор от 11.10.2008 година. Уставът има своето законно основание в член 10, алинея 2 от Закона за вероисповеданията и за това по силата на закона, малко юридическа терминология, но все пак е ясна. Е ясна. И за това по силата на закона за нормативните актове, той е подзаконов нормативен акт, вече уставът на БПЦ. БПЦ е отделена от държавата, но тя е подчинена на установение в конституцията ни правов ред. Именно и за това и в изпълнение на закона БПЦ на законно проведен църковно-народен събор е приела своя устав, който може да бъде променен, отменен единствено и само от църковно-народен събор. Светият Синод не е носител на правото на компетентност да отменя или да променя негови разпоредби. Ето защо трябва да се направи изводът, че Светият Синод необяснимо, грубо и в нарушение е постановил едно нищожно решение, което не може да породи никакви правни последици. Иди го кажи на владиците. Така. Изложените в гласуваното предложение съображения могат да имат своето основание, но те не могат да заменят законно установените норми в действащия устав на БПЦ. Светия Синод има правото да свика нов църковно-народен събор, на който да
възприеме изложените основания и да промени уставните разпоредби, но сам нито има правото, нито възможността да създава други различни правни норми, които да отменят разпоредби на устава. Добре известно е, че уставът на ППЦ е основополагащ акт за нейното устройство и управление. Неговото канонично и правно значение стои непосредствено след свещеното писание. И така е записано и в устава. Свещеното предание, правилата на светите апостоли, свещените канони на вселенските и поместни събори и учението на светите отци. Това е член 2 от устава на ППЦ. Текст. С други думи, спазването на изискванията, процедурите и постановленията на църковния изток е църковния устав е повеля, която е неизменно свързана с съблюдаването на свещеното писание и посочените източници на каноничното право и проистича от тях. Светия Синод е поел задължението, което проистича от закона за вероисповеданията, да спазва и изпълнява разпоредбите на устава на ППЦ. Почтително призоваваме Светия Синод с отговорност да преразгледа решението си от 24 февруари, като съобразите императивните разпоредби на устава и гореизложените съображения. Вярваме, че едно ново решение, стъпило на здрави основи на църковния устав, следва да бъде взето като основно правило на църковното устройство. Молим да приемете този призив като израз на загриженост и отговорност, на преданост към Святата ни църква и съзнание за християнски дълг. Това е текстът на Иван Минев. Не, това той го е пуснал просто, но би могло да се пусне с този текст едно, една петиция, да, в която хората да се подписват, макар да, че много от църковните хора пък не ползват интернет, ама които ползват и които имат отношение да вземат отношение. А Белократичния митрополит Поликарп в коя група е? Той е епископ. Не е. Той е епископ. Той беше от тия 10, обаче получи само 2 гласа. Да, защото бяхме на неговото избиране. А професор, кога е издаде за последен път църковния устав? 2008. Значи, тогава е одобрена, така на книжка. А, те го отпечатаха в църковен вестник веднага, специално издание. Излезе и го отпечатаха. Значи 2009 година, вероятно. Целият устав. Да, целият устав, да. Той не е то, има го в интернет. Има го в интернет, намира се навсякъде, да. Добре, професора, последно, което искам да кажа. Свещеници, хора, които служат, те не достигат, нали така? Не бъркам. Три четвърти от свещениците, които трябва да има българска църква, липсва. Така. Няма ги, да. Значи. Имаме не повече от една четвърт. Това не трябва ли да се изведе също като лайтмотив? Хората трябва да кажат истина. За какво да ги е страх за някакво место при положение, че ти така или иначе си дефицитен в по-голямата си част? Тоест и да те изгонат, най-много да те преместят, но няма хора. А пък и защо са ти такива хора? Овце. Или да има истински водачи, какъвто на времето за мен е отец Димитър, който ни събра тук беше, или ако ще мълчим, за какво е това нещо? При положение, че работа има много, как беше? Работа има много. Жътвата голяма, работници малко. Така или иначе се търсят работници. Прав си, но все пак това дали ще, както на времето, да речем, в тая споменатата църковна народна борба, е имало хора заможни, които са се живели чудесно от финансова гледна точка, но не са били свободни, са искали и са загинали за това нещо. Точно така. Просто не защото са имали някакъв материален или финансов мотив да участват в борбата, да заграбят на богатия турчин имота или земите и така нататък. Както после е станало, след освобождението. Да, но искам да кажа, че това са хора, които застават зад идеята. За съжаление, не са много свещениците, които биха застанали за такава идея. Аз си ясно, но нека да бъдат провокирани с някакво подобно слово. Да. Да, какво ще им направят, че ги преместят съседния това или някъде ще ги преместят? Ако ще, да ги заточат в другия край на България на 2 часа пъти. Така е. Има много преместени и заточени. Чували сме за много такива. И кой ще служи на другите места? И хората ще задават въпросите по-тре, като те няма. На дядо Николай, кой ще му запълни епархията?
И сега, мисля, че точно сега е един подходящ момент, този въпрос да се повдигне. 5-6 деца, заточени в най-затънтен сел. Ние не знаем, нямаме факти. Така или иначе, аз мисля, че вече... Да, да.